Здравейте, приятели! Аз съм Валентин Трифонов и добре дошли в новото видео в канала ми. Каква тема ще бъде това видео? Моите прогнози за предстоящо световно първенство по дартс. Може да не ги интересува много голяма част от зрителите ми това, но нека си предоставя моята информация и да видим дали ще познае победителят и финалистите. Преди да започне това видео, оставете по един лайк и се абонирайте. Това видео ще бъде, може би, 3-4 минути. Започваме нашите прогнози. Люк Хъмфрис, трибо, триколесто комито, триколес според мен ще победи. Барневелт срещу Столбънт според мен, тъй като Ник Кени не е толкова добър играч. Уейт срещу Джермейн Латимена, поне според мен. Тук един мой доста любим играч Уесли Плезиер. Това ще победи Аземото. След това Стивън Бънтинг срещу, според мен, Алан Султър, Кристиан Кист, Мадрас Разма, Кристиан Кист, Хета срещу Конър Скут, поне според мен, Майк Дедекер срещу Люк Вудхаус, Микъл срещу Люк Литуър, за мен Люк Литуър е потенциалният победител, ще видим след това как ще развият нещата. Ян Уайт срещу Ричи Едхаус, Дани Ноперт срещу Райан Джойс, Менсур Сулович срещу Сърл, Роб Крос срещу Скот Уилямс, Пietrezco ще победи ще победи Зонг, Аспинал срещу Камерон Мензис, Мартин Люкман Андрю Гилдинг, Кевин Дуц според мен ще победи състезателя Лин Ван Лювен, Венстра ще победи Тойло, Крис Долби срещу Стивън Бъртън, Карел Седлачек ще победи Грифин, Мики Менсъл ще победи Гото, Дезван ще победи Флориан Хемпел, Кюм Хайбрек ще победи Ким Бари, Весел Ниман ще победи Карл Лисен, Джеймс Хюръл срещу Джим Лонг ще победи, Крис Лендман ще победи Ин Ли, Джефри Деграф срещу Суити Джефри Деграф, Джим Уилямс ще победи Пабло Неврида, Рики Еван ще победи Мадърс, Зоневел ще победи Робърт Оуен, Уилям О'Конър, ирландец, ще победи другият ирландец Дилан Слевин, Калан Рид срещу Ромео Гърлът. За мен едната изненада ще падне точно тук, където Харватина ще спечели своят двубой. Сега време за 64-ти финали. Тоест 1 от 64. Люк Хъмфрис, трибо, триколе, Хъмфрис, Барневелт срещу Бънтс, Барневелт, Уейт Латимена, Питър Райт срещу Уесли Плезиер, Стивън Бънтинг, Алан Султър, Стивън Бънтинг, Ван Дайен Воле ще победи Кист, Конър Скут ще победи Деймън Хета, Дедекер ще победи Люк Вудхаус, Люк Литуър ще победи Райан Микъл, Ричи Едхаус ще победи Иан Уайт, Райан Джойс ще победи Дани Ноперт, Райан Сърл ще победи Райан Джойс, ще победи Менсур Сулович. Скот Уилямс ще победи Роб Крос, това е за мен една от сензациите ще бъде на турнира. Рикардо Пietrezco ще победи Жан Ван Вин, Нейтан Аспинал след завръщане ще се справи с Камерон Мензис, Мартин Люкман ще победи Андрю Гилдинг, Майкъл Смит тук, Кшиштоф Ратайски ще победи Венстра, Крис Долби и Джош Рок ще бъдат другите победители. Джони Клейтън ще победи Мики Менсъл, Дарил Кърни, Кървин Прайс ще победи Ким Хайрекс, Весел Ниман, една от сензациите ще бъде на турнира това, победи Джо Кълън, Майкъл Ван Герен ще победи Джим Лонг, Брендан Долан ще победи Лендман, Гари Андерсън ще победи Джефри Деграф и Рос Смит ще победи Джим Уилямс. След това Дейв Чизнел, тук Габриел Клеменс, тук Димитри Ванденберг и Мартин Шиндлер. Време сега за едно от 32 Люк Хъмфрис, Барневелт. Хъмфрис ще победи Барневелт, Уесли Плезиер ще елиминира Джермейн Латимена, Стивън Бънтинг, Ван Дайен Воле Бънтинг, Майк Дедекер ще победи Конър Скут, Люк Литуър ще победи Ричи Едхаус, Райан Сърл ще победи Джойс, Пietrezco, Скот Уилямс, Аспинал ще победи Мартин Люкман, Майкъл Смит ще победи тук Джош Рок, поне според мен. Време е за едно голямо избухване на Джош Рок, Джони Клейтън, тук Прайс срещу Весел Ниман, Кървин Прайс. Ниман няма още толкова голяма психика за победител. Гервен, тук ще победи Долан, Гари Андерсън, тук според мен Габриел Клеменс ще спечели. Димитри Ванденберг, Мартин Шиндлер. Сега 16 на финали, Уесли Плезиер според мен ще елиминира Люк Хъмфрис.
Стивен Бънтинг, Дедекер, Люк Литуар, Съра Литуар, разбира се. Скот Уилямс срещу Нейтан Аспинал. Сега Майкъл Смит, Джош Ок. Джони Клейтън ще победи Кървин Прайс. Гервен ще загуби от Гари Андерсън. И немското дерби Клеменс Шиндлер ще спечели. И сега осмина финали. Плезиер Дедекер, Литуар Спинал, Джош Рок, Джони Клейтън, Гари Андерсън, Мартин Шиндлер, Гари Андерсън. Сега полуфинали. Уесли Плезиер, значи това са били осмина финали. Полуфинали Уесли Плезиер, Люк Литуар, Джони Клейтън, Гари Андерсън, за мен Гари Андерсън. И така финала Люк Литуар срещу Гари Андерсън, за мен тоталният победител на този турнир ще бъде Люк Данюк Литуар. И да, това е. За мен Люк Литуар ще бъде първият толкова добър млад състезател, който ще спечели световното първенство по дартс. След като поне според мен Уесли Плезиер ще стигне до полуфинал срещу него, но Люк Литуар е твърде висока летва за Уесли, който между другото идва от модус супер сериите, т.е. едно доста добро състезание за добри състезатели, така да го кажем. Уесли има потенциал за изненада на предстоящото световно първенство. Тогава това е всичко. За съжаление няма българин на това световно първенство. Надяваме се след някоя друга година да има и българин. И така, благодаря ви, че гледахте. Надявам се да съм познал победителя. И така, до следващия път.